самобитност на българския народ въздейства непосредствено и силно, като характеризира с изключително творческа фантазия слънчева България. Добра среща на всички вас, творци, певци, музиканти, участници и гости на 11-ти общински празник на групите за изворен фолклор от Извора, село Янтра, 2017 година. Добра среща и на вас, скъпи домакини! За 11-та поредна година Народно читалище Пробуда 1922 село Янтра отваря широко врати, за да посрещне песента на участниците в общински празник от Извора Янтра 2017. Вашите гласове вдъхват живот на това уникално събитие, което ще пребъде във времето. Тази проява всяка година събира участници и гости, които сътворяват един истински празник на традициите, младостта и фолклора. Организатори на събитието са община Горна Оряховица, кметство село Янтра и Народно читалище Пробуда 1922 село Янтра. За да бъде осъществен днешния празник, ни помогнаха и община Горна Оряховица, инженер Клавдия Ганчева, народен представител от 44-то Народно събрание, земеделски производител Джано 91 ООД село Поликраище Миглена Ганчева, Планета 98 ЕОД село Поликраище Цветан Калчев, Марин Богомилов село Поликраище, любезната помощ и на семействата Мариета и Димитър Коеви, Таня и Христо Коеви, които предоставиха лятната градина за ползване от всички участници и гости в празника. Читалищното ръководство сърдечно благодари на тези, които помогнаха. Без тях празникът нямаше да бъде същия. Благодарим ви от сърце! А вие, скъпи участници и гости, запазете красиви спомени от днешния празничен ден в село Янтра. Концертната програма по традиция започва с изпълнение на домакините. Група за изворен фолклор при Народно читалище Пробуда 1922 село Янтра. Художествен ръководител Марийка Маринова, корепетитор Дянко Мадемов, които ще изпълнят песните "Какво се е хоро извило", "Любе, любе, първо любе". Да се готви училище в Виноград, Стражишко.